Остава да видите. Дует Мания се завръщат с Бяла магия. Бяла магия. Бяла магия, горян свести. Бяла магия, искра в елхи. Бяла магия, вълдят искри. Бяла магия. Бяла магия, става чудеса. Бяла магия, лети душа. Бяла магия, тупят сърца. Бяла магия. Бяла магия, бяла магия, тази нощ е рождество. Бяла магия, бяла магия, обичай ми, твори добро. Бяла магия, бяла магия, тази нощ е рождество. Бяла магия, бяла магия, обичай, твори добро. Е, така се случва. Нещата вече се случиха почти като на бяла магия. Да, аз не съм се взял тъпа. Що не казваш, техме да ти осигурим една маса? Тъпката и ще сигурно не срещи. Бяла магия ли е тази среща толкова години по-късно? Безпитите с дует Мания. Да, защото ние си имахме една песен, която се казваше само бяло преди десетина години. Сега вече е бяла магия. Бялото не е просто бяло, то вече е магия. Така че е бяла магия новата ни среща в този формат. И сега, защото е декември, символите са бяла магия, не, тя снежна, една коледна... песен такава синоптична с молба, към който трябва да пусне каквото трябва и да стане коледната бяла. Тук там и някъде и ЕГН се случва. И да вече сняг искаме. Сняг, да. За Коледа трябва да имаме. Струва ми се, че много запеваемо и шлагерно звучи всичкото това. И това ще бъде една от ония песни, понеже се познаваме и с един изпълнител на любими песни за любими хора. Наско от БГ Радио е наш общ приятел и имам чувство, че по Коледа това ще бъде една от желаните песни от тук нататък. Дай Боже! Дано! Хайде, разкажете и вие сега за срещата с Тишо, как се случи? Ами, много, той историята е много дълга преди това. Покрай... Да, още от бяла. О, добре, я ти започни за бяло тогава. Ами, за бяло ние тогава всъщност бяхме в една музикална компания и в едно студио се срещнахме при един наш приятел Кирил Добрев. И тогава хрумна идеята да направим коледна песен. И написахме текста, направихме музиката, и влязохме, записахме я и се получи някаква... доста... имаше някаква магия и тогава. Между другото, много интересно се получи. Постоянно се върти в момента, навсякъде я слушаме. Да. Тогава беше с рап и с женски детали. Така че хип-хоп в България има много отдавна. Не от последните 3 години. Добре, да сега... Ао, ще използвам тази сложната дума, която поемам голям риск. Колаборация между Бисквитките и Мания. Как се нарича? Ами направо... Мания към бисквити. Бисквитомания. Мания за бисквити, да. Не, бисквитки мания. Пълнее се от такава мания, но... Да. Ама с кеф... Но е вкусна мания. Нали, тук много пъти ни казват, че поне като пълнееш, го прави с удоволствие, не с гузна съвест. Тогава поне ти е хубаво на душата. Така трябва. Ние сега сме с бялата магия. Точно сега е сезона на коледните кораби, сладки и бисквити. Така че сега... Песента е записана като саундтрак към магическия спектакъл Абракадабра. Бяла магия. Да, така. Какво се случва сега с Абракадабра?
Да, имах такова покана в Фейсбук, то при пълна не можах зала да стигна. Мина много добре. Много се зарадваха всички, особено децата, защото си имахме и дядо Коледа, който се качи на сцената. И всъщност песента, така я създадохме този път. Идеята не беше на музикални продуценти, не се роди в студио, а с организаторите на спектакъла решихме да рекламираме спектакъла чрез коледна песен. И аз се сетих за предишния си опит с работата с Мания и казах, не може с друг да я записваме тази песен, това са хората. Голям риск поемаш, защото тези не се спират. Тия сега по Коледа ги канят навсякъде. Аз се убедих. Така че тя и песента висеше на косъм с записа. Той току-що разбра, че вчера сме имали два концерта. И много беше. Кога въобще се събрахте да заснемете? То пак е от концертна изява. То няма да кажем, че и сами предложиха да започнат да пеят в студиото и така да започне. Знаете ли защо? Просто трябва деня да започва с усмивка и с добро настроение. И като влезнахме тук, беше някакси много спокойно, прекалено спокойно, да. Решихме да разчупим. Дани, малко ще предложи от студиото, в смисъл от вратата, да почнем да танцуваме и да пеем. И само ми казах, изчакай само. Да, има си стъпка. Макарена, има си стъпка. Верно. Нищо, следващия път ще научим стъпката и ще включим и стъпката. Те ще пеят. Тъкно се обади Юлето и взеха всички вкупом думата. Винаги е така, винаги е така. Бяла тишина. Аз съм много щастлива, да. Абсолютна тишина. Че Тишо ни се обади отново, защото толкова години не се бяхме виждали, както всички знаят вече, Дани беше 7 години в Штатите и като се върна ни затрупаха ангажиментите и песните от всякъде и почнахме да движим няколко проекта едновременно, но това с Тишо много ме зарадва, защото когато сме с него, аз му казвам дядо Коледа. Приятно ми е дядо Коледа. Нищо, че е в черно. Да, просто е много позитивен и нещата се получават с него. Надяваме се и тази песен да има успех, както бяло. Има със сигурност. Какво се случи след толкова много време, в което Дует Мания ги нямаше, вие се завърнахте се, но това е било вчера. Сега обаче сте някакви още по-усмихнати, още по-готови за сцената. Ами, никога не сме били не готови, не подготвени за сцената. В смисъл, винаги сме били точно такива. Винаги много-много нахъсани за работа и за много изяви. Просто момента, в който аз заминах, някакси времето беше спряло. 7-те години, които бяха там, за мен бяха всъщност един миг. Вие двете пътувахте много и преди това. Да, така е. Но не се бяхме разделили за толкова дълго време и точно... Значи, те са сестри. Така ли? Сега разбрах. Не знаех. Да. И точно по този повод, като си дойдох, все едно от момента, в който бях оставила нещата, оттам се продължихме напред двете. Супер. По-лесно ли е сега да се работи музика в България отпреди или обратно? Мисля, че има много голяма разлика. Май общо взето си същото. В смисъл... Положително или отрицателно? Положително, всичко много положително, защото сега много са се раздвижени, повече са се раздвижени нещата отпреди. И сега някакси... Аз съм убедена, че всеки един изпълнител има още повече стимул да работи. Защото излизат нови имена и те бълват постоянно хубави продукции, което е разкошно, защото преди нямаше такава голяма конкуренция. Това ли е позитивната сестра? Оптимист, се казва. Да. Бялата магия от двете сестри. Много ме радва. Сега да видим чашата, която е наполовина празна. Кажи, Юле, дай малко. Трезва оценка за музикалния бизнес. Сега също съм позитивна, но не мога да кажа, че преди е било по-трудно или сега по-лесно. Нали? Ние имахме късмета да сме в музикална компания. Въобще мога да кажа, че добре се погрижиха за нас. Дует Мания, всички песни, кавър перси, светът е за двама, не искам, не мога така. Нали? Излезнаха един албум, след това си издадохме и втория сами. И сега Дани, като се върна, нещата все едно ни заливат все повече и повече. Може би от една страна има оглад на поп-музиката в България, ако мога така да се изразя. Хип-хопа, окей. Казват, че трябва просто, някой път се налага просто ти да бъдеш инициатора, да разбъркаш манджата и нещата почват се случат. Ще вземе да ти се обади. Това ще е чудесно, ако вземе да се точно случи една бяла магия и ето по Коледа става чудеса. Радваме се наистина, защото нещата са хубави в България. Музиката е прекрасна, правят се все по-качествени, красиви видеоклипове и в момента, в който Дани се прибра, някак се събрахме у нези хора, които
не само чакат, нали, времето тече, не само то искат да, тече, да спечелят. То времето тече, направо, то ни свърши, ама ние поискаме да продължим. Понеже ми даде думата, ще се изкажа до край. Да не му дадеш думата! Давай. От тези хора сме, от които правим всичко с любов и не на всяка цена, нали, парите са крайната цел. По-важно е да излеем душата си, както обичам да казвам, да дадем всичко от себе си и тогава да се получи една красива, красива приказка. Да, точно. Тишо, ти ще говориш при следващото ти гостуване. Край и свърши. Благодаря за вашето. Утре в 9:30. От корабийката за теб само бийка остана. Да не кажа...